Сега нека да ви покажа как се прави монтажът. Монтажът е доста лесен и бърз. Като първоначално трябва да развиете дългият болт на ключалката, след което да добавите новата ключалка и да завинтвате оригиналният винт. След което във вътрешната част можете да добавите и последния част, като можете да направите фините настройки за дължината, добавяте и металната част и сте готови. За около 3 до 5 минути сте готови.